Стика пивятъра, май така е най-добре. Давам галерия, пофи, хилари, пари. За твой срам, ти не ти отмъсти. На един зин, един си давам. Това е стига, не стига. Нека да не са джентльмени. Добро момиче, аз му пея, то ми свири. Ти си мил папа, назикам се, ти си готива момиче, тичето на теб, обаче казвам ти е на пичето. Така че леги малко само да те мажа по гърба надолу с нивея стъпа. Ти си моят пъпеж, събудих с олева си, сънува луди жави, моя дума е златен.